Пристигат още 200 кг риби и след малко започваме състезанието. Състезателите заемат места. Тук имаме още пресни риби за другите маншове. Една група. По-добри от Митко. Не иска да дойде казахом по 50, а слагаме и една търка за гърб. Това е една скоро успех. И риба ловиш, и бебето храниш. Сладурк. Е, това е най-малкият участник. Път аз ще го организирам. Ма наискаха по професионалните правила, викам, чакай. Да се подготвят и за световното момчетата малко, нали, да се си е по правилата. И ти се разглези. То от южнопарската школа, ти не го гледай. Ей, там пак. Ма те им ги пускат от буса, бе. Директно им ги пускат от бус. Те близнашки му върват по... Браво, Марти. Аре, императора е фаща и последната минута. Ма какво бе, слезнаха долу рибите ли? Е, това е последната минута. Е, това е последната минута на матча. Това си бият ли те? Ай! Как я фана от другия бряг? Чемпион вътре ли е? Вътре! Ваше последното е на края, бе. Много ти фаща, бе. Трябва да имаш поне така две въдици, дето като скъсаш, да, и директно да... Не така директно да сменям. Да, дори да си сложиш някакви такива, дето се вика, един мустик, просто да не сменеш. Да можеш да си превържеш хубавата въдица по време на смяната. Като мачев директно ма биха. Катаче. Е, тютка, къде имаш такива стойки, бе? Ниско бюджетни. А, ба... Ама професионални. Браво, е. Бътърфлай е разрешен. Следващия път всичко ще е разрешен. Бат, стан! Изчакай хората, бе. Изчакай ги, защото още не е тръгнал да мята. Всички са тук, бе. Е, той. Той почува. А, добре. Той почува, тя са 15 души и един почува. А, добре. Аре, Краси, ще викна данката да те мотивира. А? Не гледай хората какво правят. Оу. И тая не се дава. Борбени са. Ама не. Ама нагълтват яко. Виж, че и тя и на него не ще искаш да му се откачи преди малко. Краси, ти от другия край ли я фана тая? Нещо те базика ли, бе? Само почукваше. Любе, колко съм? 4 или 5? 4. Добре, да. Сектор, има ли някой да ми се постаря с полкартата с друг колега? Има ли някой да не му се постаря? Колко върли? Абе, аз не мога смогна тук, какво ги правите, бе? Направо ги разцепите. И Деянката, и тук направо се сцепихте. Аре, де. Как ме удари ми сказа? Ма удрят ли? Да. Значи има ги и в този сектор. А вие... Състезанието върви добре, дори и сега се хващат по две риби наведнъж. Рибите кълват, това е най-хубавото, защото миналата година, като пускахме рибите, нещо не кълваха. Този път поне риба има, да видим как ще се класират състезателите. За сега световния не върви добре.
ще обърне мача по-натам. Още една риба. Обаче се откачате тук. Да, вика. Тук е, тук е. А тая повтори ли какво стана? Не, май да. Защо тия на бода и след това повтори? Три. За момента всички, да. Това, което забелязваме, всички ловят на клатушки. После там, след 2-3 манши, ще обърнат на воблери 100%. Его и Любчо хваща риба. Това му е втора. Втора му е сега. Това на дъни тук си. Не, да, извади я най-сапа дома. 5-6 силно. Да, не бе. Аре, националчето, давай. Да, го следи. Колко сте, бе? 5-5. Ей, някакво обаче му следва. Добре, бе. Я да видя какво правиш. Фокусираш ли? Да. Браво, бе, цар си, бе. Да, бе, цар. Дай. А? И да го продавам какво ги прави. Една минута! Браво! Е, тук е, тук е оспорвано. Ти как, как вървят с Диан? А? Как вървят с Диан? Почти равни тук. Бас, това не си. Това не си. Не свири, вик. Айде, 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 имаш. Само гледам вълна. Как вървите, бе? Колко на колко сте? Е, това е напрегнато вече. 6-6. Свири, брата, там. Свири. Свири, тая мъка. Свири. Внимание. 5, 4, 3, 2, 1. Е, кай, честно, 6-6. 6-6 ли свършихте? Любе, ти фреш. А ти какво направи, бе? Подигравчия. 4 на 0. А? 4 на 0. Да не се падна. Хората фанаха по 6, бе, Краси. Е, по-силен бокс, брат. И по-ги умеят. По-силен бокс, нали? Крис, какво направи? Аз фанах 3 риби. Тук ли? Yeah. Давай в следващия. Гледай са, ако ти действа успокояващо и републиканския е 0 на 0. Ти си даже си по-добре от него. Той пада, той пада. Той пада. Ами по-добре е, защото все пак, нали, половината риба да има някаква стойност. Ти почуваш сега, да. Кога? Какво се бе? Почиваш, че много на боле рибите на Гьола. Какво се бе? Бе 9? А година. А любо година как? Как беше глътнал вода на 5 на 2? Обърна ли те? Не, 6-6. Е, да, да, ама от 5 на 2. 6 на 5 и... Сега беше много, много атрактивен мъж. Да, може. Една. Усвире, пял си нещо, а? Вижте как държат върха долу, за да не карат пастирвата да скачат. Това може да и помогне и по принцип в риболо. Браво, бе, Краска! Това близнашки ли фанат там с качулката? Не. То си е 0 на 0. Той е националчето, няма риба. Да, бе, няма риба. Ще го оставим резерва. Ще го оставим. Гледай, уния там ги изкъртих. Вътре, вътре, точно на финала. Вместо близнашки го вземи него. Той ги уби на световното, а? На там отидат работа. Нали? Само да му платим самолетния билет и готово. Да, близнашки сигурно ти си му ги платил, тъй че деца. Вика, само ще го сменим и толкова. Браво, браво, мятай, мятай. Не я мисли тая, давай. Като бяхме в... Тихо, тихо, не издавай. Давай, давай, запукай ги. Сега, колко са години, бе, брати мене? 13. 14. 13. 13. И това ми е първото състезание по ери. Давай, давай. Това масичка ми ми се сарява. Абе, искат да те пенсионират, а? Аз мога да фащам, не мога да уча, бе. Как е? Две равенства и една загуба. Браво, давай. Ама имаш какво почти всяко мятане почукване? Да. Давай, те и те това казват.
Щом Крис още не е хванал трети манш. Мани го Крис, гледай другите. Виж, че ги сцепват другите. Така като не се броят рибите, е малко трудно да се каже кой води в момента, защото са по скор карти и по маншове и са на победи и загуби. Ще разбереме накрая. Поне оцелихме времето да е прекрасно. И красива гледка, и топло време. Как е, успя ли да хванеш? Една, браво! Кажи го. Фуй, ще разцепвай. А, браво, браво, браво. Ма тя повече от тебе. А, със лайкуендито. Става ли за тази работа? Отделно за тази работа. Се чуда между тази Rockin' Force, малката или лайкуендито, ама тая май е по-мека и по-става. Ай, свърши и това маш. Шо, намерих си майстор аз. След 7-8 манш огладнях, сега ще отида да видя какво става на скарата. Нашите приятели от мидбокса са отново тук. Там ще е по-интересно, ще се върнем като дойде, стане време за полуфинали и за финали. Момчетата от мидбокс отново осигуриха хапването, така че да им бъде вкусно и да ни кажеш къде ви е новата локация. Черни връх 39. Черни връх 39-та и разбрах, че нещо ще има в центъра. На графа, но има време, ще изчакате малко. Има време, добре. Ще има скоро мидбокс и на графа. Я кажи, какво си ги приготвил? Обратни пръжоки. Ау, супер! С мед. С мед? Да, желен пипер. Опушен. Екстра, екстра, екстра. Дим. Ей, е такъв дим, трябваше да правим на клипа и може да не викаме специалните ефекти. Много право на избор даваш. Аре, беше ми приятно да се запознаваме. Дай, дай. Група А. Първо място Росен Пенков. 34 точки, 9 победи, 26 рибе. Браво, бе! Второ място Ивайло Тоди. 29 точки, 7 победи, 19 рибе. Група Б. Първо място Мартин Ангов. Браво, Марти! Марти, са къде си, бе? Така, Марти има 38 точки, 11 победи и 38 риби на този гост. Втория е Иван Радев с 35 точки. Първите двама. Трети в групата е Красимир Антонов, 32 точки, 9 победи. 32 ли, ме? Да, и 38 риби. И четвъртия е Иван Цимпарев с 26 точки, 6 победи и 29 риби. Ей, Аспар! Първо, ама отзад напред, четвърти! Бибите изпреваниш капитан. Ей, офните групи. Групата е Росен Пенков, Иван Радев, Наско Маринов и Иван Цимпарев. Плей-офф Г. Браво, Мартин Ангов, Ивайло Тоди, Краси Антонов и Пламен Степан. Сега ще ви раздам скоркартите. Играйте всеки срещу всеки в дата. Пак ще ме изреже малки. За малки пак ще ли. Кой взема решението картите за едно такова? Давай, давай, давай. И без това вчерашните се изложи. Дай днешни. Дай днешни. Сега моля ви се ясно да се казват рибите. Ясно да се казват рибите, за да няма спорт. Ма то фана риба, ма он не фана риба. Окей, колеги, внимание! Полуфиналите са едно от най-важните неща. Е, сега ще видим. Е, сега в момента на полуфиналите. Сега ще всеки от 3, 2, 1. Почва се. Почва се. Да видим Краси срещу Агов. Миналия път беше интересно. Ей, там хубаво място им се е паднало. Не чувам аванси. Ей, даме, карай. Браво, Наско! Е, сега ще кажа на Ивчо да ти огъна една тел. Давай, давай, не се бави. 4-2, 5-2. Кале? 5-2? Еми, да, ама ти, защото нищо не казваш и аз. Защото имам 4 копчки. А, добре. Не за други. 5, 4, 3, 2,
Едно. Четири. Три. Две. Едно. А сега ми ще мята и ти ще мяташ на там. Ей, за колко там няма? Няма ограничение, бе. На световното е така, идите от там, другите от там. Тегава риба и краската записва. Като си шампиона до него, как беше? Какъв шампион да ти днеска си тежка дума? Днеска не, принцип. Браво, бе, краси. Скъса. Едно-едно. Равен ли бе? Бат Стан, кои са финалистите? Повтори пак. Финалистите са в единия... Сега играем полуфинали. В единия полуфинал играят Иван Радев срещу Красимир Антонов, а в другия полуфинал Пламен Стефанов срещу Росен Пенков. Според мен това са най-заслужените състезатели от днешното състезание. Абсолютно обективни резултати. Макар че и другите момчета заслужаваха да се класират, но просто разликата беше малка. Да. Банка, това бе сурота ли? Не бе, някаква мега борбена. Как това пастърва ли? Да бе, сгана пръчката. Три. Моля! Втора риба за банката. Прав беше, че тук е екшена. Сими се една, били седи до мен. Фатал болен. Колко е бац там? На колко са те? В момента какъв е резултат? 4 на 3 за малко. За Иван? За Иван. Може. Там вече се реши. 2 на 0. По принцип там са рибите, има 5 минути на море, така че много да надумкат и 6-7 наведнъж. Ако ги нацелат на какво? Браво! И за трето и четвърто 1 на 0 и тук 1 на 0 за първо и второ. Браво! Награди има за първите петима, нали така? Първите. Има за всички награди. Ага.
За всички ще има куки оунър, но за първите петима ще има специални награди. Аз ще почна от петимата, пък другите ще се вземат куки. Да. Така, на пето място, с 5 точки в плейофа, една победа и 6 уловени риби е Иван Цимпарев. Иван Цимпарев, браво, Ванка! Не това, сега ще му дадеш ти. Къде е Иван Цимпарев? О, ето къде! Айде! Шампионе! Честито! Ванката, пъде, като... Аз тук ли? Тук. На четвърто място, с загуба 2 на 0 в малкия финал е Красимир Антонов. Аре, Краси! И мене ме ядна, ма по-малко! Не псувай, бе! Е, тук, качвай се, качвай се! Нула в малкия финал за трето и четвърто място е Пламен Стефанов. Браво! Има рожден ден, момчето, наистина. Браво! Рожден ден! Happy birthday to you! Заповядай купата на трето място, чакай! И за тебе има изненада, понеже нямахме ваучери, печели 100 лева кеш, така че трето място е най-добре! Това е за рождения ден! За рождения ден да се почерпиш. Влакно, влакно, куки и малко листа. Заповядай! Благодаря много! Успех! И ти ли имаш рожден ден? Сега на второ място с секторна победа в груповата фаза и много добър риболов е Росен Пенков. Браво, Роста! Браво, Роста! Браво, Роста! Браво, Роста! Айде, честито! Браво! Заповядай! Победа е 1 на 0 в финалния матч и страхотна игра през цялото време. Дай добрия! Иван Радев! Браво, Ванка! Честито! Банка, банка! Чакай! Наградата! Награда! Честито! Заслужена победа и 300 лева ваучер от Twitch Fishing, влакно на Owner! Браво! До година републикански! Къде си, Крис? Махия му кай! Махия му кай! Чакай да ги снимем, да! Сям на кое място? В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме приманки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!